ще станете свидетели на нещо уникално. Световен рекорд за брой гайдари, събрани на едно място. Мястото беше първа зала на НДК. Гайдарите покани Фондация Изкуството да живееш, а целта беше естетическа наслада от тяхната свирня и рекорд за книгата Гинес. Получиха се и двете. Нека днес покажем пред света как ще празнуваме ние с един истински световен рекорд с уникалния български родопски инструмент Каба Гайда. Сега, тук пред вас, ще свирят от сърце и душа и с целия си майсторлък 333 гайдари. Моля ви, бурно ги аплодирайте! Това е нашия празник! Предстои ви среща с един индиец, който пристигна вчера в София и предизвика стълпотворение около НДК. Това е прочутият Шри Шри Рави Шанкар. Шри Шри Рави Шанкар. Индиецът Шри Шри Рави Шанкар е роден на 13 май 1956 година в град Пананасам. Той е световно известен радетел за мир, номиниран три пъти за Нобелова награда за мир. Неговото учение, техниката Сударшан Крия, е техника, която освобождава от стреса и токсините на физическо, умствено и емоционално ниво. Шри Шри е основател на фондацията Изкуството да живееш, с представителства в над 150 държави. Нейната главна цел е да усъвършенства човека като личност и да му помогне да работи в полза на обществото. Сега вижте как смелата камера на VTV е в състояние да прескочи трудностите, за да ви срещне с интересен събеседник. Защо розата е цветето на България? Last time you mentioned that Bulgaria is the rose of the flowers. Why is it that you said this rose? I know, when you think of Bulgaria, you only think about rose. First thing that comes to your mind is rose and rose oil. Защото първото нещо, което се сети за България е рози, рози, розово масло, розата. At least that's what I have seen when people when they come from here. They always bring me a little bit small bottle of rose. Когато дойдат хората от България, ми носят розова есенция, розово масло, ми носят маничка бутилчица. Предишния път, когато бяхте тук, ви се е сторило, че усмивките в България са малко. Така ли е? Last time when you were in Bulgaria, you notice less smiles or from other places or around me I see only people smiling. Аз не всякъде виждам усмихнати хора. Където и да отида. It all looks the same for me. Не всякъде ми изглежда едно и също. But I want this wave of happiness to take over Bulgaria. Но искам тази вълна от щастие да залие цяла България. Bulgaria has the best of east and the best of west. Защото България има най-доброто от изток и най-доброто от запада. I'm happy this time Bulgaria is progressing
very fast, infrastructure has grown. Щастлив съм, че България инфраструктурата в момента се развива и цялата страна се развива. Progressing fast. Бързо се развива. At the same time, I don't want people to lose their simplicity, innocence, the cultural roots that they have been carrying from thousands of years. В същото време не искам хората да загубят своята невинност, културата, традициите, които имат от хиляди години. Simplicity. Простотата, невинността. Как трябва да живеем? Какво трябва да правим, за да увеличим усмивките? How should we live to increase our smiles? Stress-free life. Живот без стрес. Today you can't avoid stress, you know, when our life has become so hectic, so busy. Днес не можем да избегнем стреса. Животът не става толкова напрегнат. We only need to learn how to get rid of them. Трябва да се научим как да се освобождаваме от стреса, когато дойде към нас. Вие казвате, че думите са излишни, важно е мълчанието. You say that words are not necessary. Silence is important. I don't say words are not necessary. Now I'm speaking in words. Не казвам, че думите са ненужни. Сега говоря с думи. Words are necessary, but more important than words is one's energy, one's presence. Думите са positive energy that one carries. Думите са важни, но по-важно е присъствието, енергията, която носи човек в себе си, излъчването. Как бихте подредили по важност следните неща? How would you order by importance the following things in the person? Здраве. Health is more important. Пари. Money. Дух. Spirit. Любов. Love. Сила. And power. Love first. Първо любовта. Health second. Второ здравето. And rest things are one's choice. Вече останалите избор на човека. Дори и парите. Even money. Yeah, money is necessary. Парите са необходими. Third, fourth, it can come. На трето, четвърто място. Има ли нещо в живота, което не може да бъде простено? Is there something in life that cannot be forgiven? An act done with intention. Действие, malice intention. Извършено с лошо намерение. If an ignorant person does a mistake, it can be forgiven. Ако един невежд човек направи грешка, може But да бъде простено. But if a knowledgeable person does an act. Но ако един интелигентен човек, мъдър човек направи грешка, а действие, even there I won't say they should never be forgiven. И за тях не бих казал, че не бива да им бъде простено. But it should be always be forgiven with a consequence. Но винаги трябва да им бъде простено с последствия някакво. И с урок да им се даде. Ако сте сам на самотен остров, if you are alone on a lonely island, кое материално нещо трябва да вземете със себе си непременно? Which material thing would you take one thing with you for sure? I would keep smiling and wishing good for everybody. Ще се взема усмивката и ще се взема с това да пожелавам добро на всички останали хора. Кои са четирите най-важни правила в живота, вашите най-важни правила в живота? What are your four most important principles in life or rules? The four most important principles or rules in life for you? Human values. Човешки ценности. Friendliness. Дружелюбността. Prejudice-free mind. Един ум без предразсъдъци. And a violence-free society. И общество без стрес. И насилие. Последен въпрос. Защо не идвате по-често в България? Last question. Why don't you come more often in Bulgaria? I would. This is what this question is being asked for me. To me from every country I visit. Този въпрос ми се задава от всяка държава, която посещавам. This month I am visited about 14 countries. Този месец 14 държави посещавам. Само nearly 20 cities. 20 града. Тогава най-последния въпрос. Okay, last question. В коя страна бихте живяли? Познавате целия свят. You know the whole world. Which country would you live? Would you like to live? You know, wherever I am, I feel totally at home. Където and I'm totally alive. Където и да съм, се чувствам напълно като дома си и напълно жив. Благодаря. Thank you. Once again. Благодаря. Благодаря. Супер. Само за този момент и само заради вас ставам последовател на Шри Шри Рави Шанкар. Като такъв не мога да кажа нищо повече от това, с което завърши той.
Благодаря. Благодаря, че бяхме заедно.